Горска история. Автор – четвърта група делфинчета от детска градина Изгрев. Живееше в гората едно малко катериче на име Руми. То всеки ден отиваше със своите приятели на горската полянка, където играеха, беряха цветя, смееха се и се забавляваха на воля. През един есенен дъждовен ден Руми и другарчетата й решиха да посетят горската сладкарница – въпреки за ръките на майка и да не си купува сладолет, защото вече е студено и ще настине, Руми не се вслуша в заръката. Купи си голям и толкова вкусен сладолет, който изяде много бързо. Дори сама не разбра как го направи. На другата сутрин малкото катериче трябваше да стане рано-рано, за да отиде на горското училище. Руми обаче не се чувстваше добре. Цялото и тяло трепереше от треска, кашляше и много е болеше гърлото. Мама Рунтавелка веднага реши да я заведе при доктор Бухал Охбули. Когато чу за Бухал Охбули, Руми се зави през глава и се разплака с цяло гърло. Никога до сега не беше ходила на лекар. Но беше чувала от приятелите си, че лекарите са лоши и страшни. Всички са облечени в бяло и бият инжекции с големи спринцовки, от които много боли. Рунтавелка разбра, че страха, който изпитва Руми, е много голям. Започна да милва детето си по главичката, гушна го, за да го отеши. Тя й обясни, че лекарите помагат на децата, за да станат отново здрави, весели и жизнени, за да могат да ходят на училище и да се забавляват с приятелите си. Руми плахо повдигна крайчеца на завивката, но все пак се довери на своята майка и хваната здраво за ръката и заедно отидоха в горската лечебница. Доктор Бухъл Ох Боли съвсем не беше толкова страшен, колкото го описваха. Той с усмивка и внимание прегледа болното катериче. Изписа на руми рецепта, даде и близалка за гърлото. Поръча на майка Рунта Велка всеки ден да й прави липово чайче. Руми си тръгна доволна от доктор Бухал Охбули и разбра, че не беше никак страшно в неговия кабинет. Тя получи добър урок. Мама винаги знае най-добре. От този ден нататък Румина се страхуваше от доктор Бухал Охбули.